Здравейте, вие сте с Healthylicious и днес ще разопаковаме Goodbox за месец юни. Това е последната кутия за това лято, т.е. през юли и август Goodbox ще почиват. Знаете, много обичам Goodbox, макар че последния път малко ме разочароваха с някои от продуктите, по-скоро хранителните. Но пък съм доста доволна от останалите. Днес отново с нетърпение ентусиазъм отварям кутията, тъй като обожавам разни такива подаръци, кутии и неща. Кутията е стандартно опакована, трудно се затваря. Това е листовката. Първо, няма да чета какво пише там, ами ще я разглеждаме. Изглежда доста интересно. Започваме с продукт на Веледа, който е Body Scrub, скръб за тяло, тестер, 5 мл. Скръб за тяло с бреза. Цената за 150 мл е 20 лева и 30 стотинки. Продължаваме нататък. Продукт на Христина. Между другото, миналото лято имахме продукт на Христина, който беше спрей за след слънце, от който съм доста доволна и е много ароматен и хубав. А това е освежаващ и омекотяващ летен спрей за тяло, обогатен с алоe вера. 100 мл е 5,60, т.е. това е пълната опаковка. Мирише много приятно, попива бързо, мирише на лято. Мисля, че ще го използвам доста често. Има слънцезащитен фактор 10, няма алергени и е естествен продукт. Доста добре, доста интересно звучи. Определено ще го използвам. Мисля, че ще е полезен за лятото. Това е нещо с много готина опаковка на A for Avocado. Крем за след слънце. Успокоява, подхранва и охлажда. Удължава тена. Подходящ за ежедневна употреба. След излагане на слънце за предпочитане в края на деня нанесете върху почистени лице и тяло. Съдържа кокосово масло, авокадово масло, какаово масло, масло от карите, пчелен восък, депантенол, бадемово масло, ментово масло, вода, екстракт жълт кантарион, екстракт невен, лайка, екстракт алоe вера и куркума. Без парабени и нефтени продукти, без алкохол и парфюми и без изкуствени отцветители. Това звучи уникално. Това е българска марка, долу пише издание за Goodbox. Това ми изглежда страхотно, като това е 100 мл, цената е 24 лева. Сега ще го опитам. По състава ми звучи като да има страхотен аромат. И определено леко се пени. Попива добре. О, боже, мирише невероятно. На нещо цитрусово, на мента също и на... Да, на мента мирише всъщност. Попива бързо. Леко лепне си още, но предполагам ще попие добре. Това е много добра опаковка. Повечето кремове неща обикновено са с шишенца и е малко трудно да се нанасят, но това е много хитро. И определено мирише супер освежаващо и мисля, че би бил един страхотен летен продукт, който с нетърпение ще изпробвам. Продължаваме с нещо за хапване. Livity Life Roll Bar. Тези не съм ги чувала, което е интересно за мен, тъй като обикновено съм поне виждала повечето са в барчета. Да видим какво съдържат. Форми, кокосови флейки, кашу, какао, черен шоколад, който съдържа какао, кокосова палмова захар, какаово масло, ванилия и имат бактерии, т.е. асидофилис, не мога да ги произнеса и така нататък, т.е. живи култури. И това е с кокос и какао. Живи култури, супер храни, ще синхронизира тялото ти с вълните. А другото е с вишна и мака. Много обичам вишна, между другото, и мака по принцип. Но тъй като за момента тези
Съдържат кокосова захар, млечно кисели микроорганизми, какаови зърна, мака, форми, вишни и така нататък. Произведени са в Шумен. Доста интересно, между другото. Цената за един брой пише от 1,80 до 2 лева. Явно в различните магазини се продават на различна цена. Опаковката много ми харесва, тъй като е хартиена. Аз много харесвам такива здравословни и био неща, които са с хартиени опаковки и хубав дизайн, защото това ми изглежда още по-естествено и природно и хубаво. Виждам още нещо за хапване. И това е на братя Хлебари. Смесени брускети с подправки, пшенично брашно тип 600, пшенично брашно тип 2250, ръжено брашно, морска сол, вода, жива квас, зехтин, микс от семена, сушени домати и микс от подправки, червен пипер и ригън, 425 калории, 38 грама въглехидрати. Изглеждат доста добре. Братя Хлебари са една от известните пекарни в София, които работят с квас, естествени продукти и определено са здравословни, така че съм сигурна, че това ще е страхотно вкусно. Продължаваме нататък. Кокосова вода на Be Pure. И съставките всъщност са 100% вода от млади кокосови орехи. И ще я опитам, разбира се, тъй като кокосовата вода, между другото, е много полезна и хидратира. Исках да прочита, но всъщност няма точно написано в листа как помага, но има доста, всъщност да ги пише, има натрий, калий, магнезий, фосфор и така нататък. Да, аз не знам защо опитвам, тъй като и преди съм опитвала кокосова вода и всъщност много харесвам. Не знам дали сте пробвали, но определено препоръчвам кокосовата вода, тъй като е сладка, приятна, отолява жаждата и се едно се пренасяте в Тайланд и пиете кокосов орех направо от дървото. И има още два продукта. Roll-on крем, 50 мл, 6 лева, етерични масла за аромат. Интересно е, че предния път, когато имахме Roll-on дезодорант, всъщност не ми хареса, т.е. не, че не ми хареса, продуктът беше добър, предполагам, но не пасна на моята кожа, тъй като се получаваше една доста неприятна миризма и на втория път, когато се опитах да го нося, просто се отказах. Този мирише приятно, но отново трябва да го опитам, да мине един ден да се поизпоча, да видя каква ще е. Да, мирише много хубаво, продуктът изглежда обещаващ, ще го тествам, тъй като не мога да кажа мнение от сега. И последният продукт е отново на Веледа, душ гел с облепиха. Това е малък душ гел, 50 мл, 4,90. Портокали, мандарини, звучи много добре, отново цитрусово, отново лятно. Но мирише прекрасно. Няма да се мажам, искам съвсем мъничко, за да... мирише уникално наистина. Този път всички неща имат страхотен аромат, това отново ще го пробвам веднага. Така, и имаме още две нещица вътре. Това е за суровите барчета. Тук може да видим какви видове имат. Годжи бери и слива, ацерола и касис, вишна и мака, ябълка и канела, кокос и какао и чия и какаови зърна. Има история, звучи доста интересно. Няма да ви ги чета, ще оставя да пробвате вашите барчета. Може би във всеки Goodbox има различни барчета, така че оставете коментар какви са вашите и дали са хубави. И също така имаме за авокадо 10% отстъпка. Този път съм много приятно изненадана от Goodbox и от всички продукти. Няма много хранителни продукти, нямат лоши съставки, напитката най-накрая е страхотна. Продуктите за тяло са повече от обещаващи. Няма
олия или някакви кремчета, които имаме всеки път, тъй като никога не успявам да ги използвам толкова бързо. Има неща подходящи за лятото, боди спрей, лосьон за след слънце, рол-он, за да не се изпотяваме, душ гел, за да се изкъпем и да сме свежи и боди скраб. Като да, определено съм много развълнувана и много доволна от този месечния Good Box, така че с супер голямо удоволствие пожелавам на целия екип приятна почивка и очакваме с нетърпение следващите кутии през месец септември. Благодаря ви, че гледахте това видео. Очаквам да оставите вашите коментари за продуктите от Goodbox, как ще ги използвате, дали са ви харесали крекерите, суровите барчета, какви са били вашите, дали пиете кокосова вода, защото определено е супер вкусна и полезна. Благодаря ви отново и до скоро! Чао!